Здравейте! Ако вие сте аниматор, организатор или декоратор на детски партита, то това видео е точно за вас. Защото в него ще ви покажа нашата нова страхотна мултифункционална рамка за организиране на различни игри, поставяне на фотодекор, фоторамки, различни декорации с цветя и балони. Останете, няма да съжалявате. Ето я и нея. Както ви обещах, тя се събира в ето тази турбичка, която много лесно се пренася. Както добре знаем, детските партита са свързани с много носене на разни неща. Турбичката може да се слага на рамо и, разбира се, може да бъде брандирана с вашето лого. Реално в тази турба се събират три размера рамки. 140 на 140 см, 70 по 140 см и 70 по 70 см. Рамката може да стои самостоятелно, затова не е необходимо да има места за закачване, залепване, някой да държи отстрани или нещо подобно. Тоест, човек и сам, когато води анимацията, може да мести, да сглоби и да постави рамката. В следващото видео ще ви покажа как се сглобява за не повече от 2 минути. Да започваме! Да я разглобим е също толкова лесно, колкото и да я сглобим. Как да поставим игрално пано на нашата рамка? Вуаля! Рамката е готова за игра. Както виждате, може много лесно да се пренася и може да я позиционирате където е удобно според пространството на партито. Добре изпъната е, всичко е топ. Голямото пано се монтира най-лесно, когато рамката е поставена по този начин на земята. Текстилните пана и игрите, които предлагаме, са от здрав и еластичен материал. Могат да се перат и да се ползват многократно. Освен това пасват идеално на различните размери на нашата рамка. При нас може да поръчате пана и игри на различни теми или по ваш индивидуален дизайн. С лого. И така, обобщаваме. Защо да си купя тази рамка? Защото е лека и лесна за пренасяне. Лесно се сглобява и разглобява. Получавам 3 размера рамки на цената на една. Дългосрочно мога да я ползвам. Мога винаги да добавям нови, различни на тема пана и много лесно мога да я комбинирам с реквизита, който вече притежавам. Това е! Ако това видео беше полезно за теб, харесало ти я или пък не, сподели своето мнение в коментари под видеото.